Как се решихте да напишете и да издадете книгата, а иначе дипломацията е сериозен занаят? Да си кажа право, през целия си живот съм мислил, че ще напиша нещо от практическия си опит. Аз имам 38 години служба в Министерството на външните работи, в дипломацията, така да се каже. И съм бил посланник в Анкара, бил съм посланник в Молдова, бил съм посланник в Кипър. Бил съм генерален консул в Истанбул и имаше доста неща, които мога да разкажа. И си мисля, че ще напиша нещо по Турция. Там има интересни неща, когато правихме 92-а година договора с Турция, в който успяхме да сложим и въпроса за нашите имоти, българските. А или пък когато бях по време на възродителния процес, там има интересни неща, които могат да се кажат как се виждат от страна в Турция. Или в Тараклия, когато успяхме да върнем статута на българския район Тараклия и така нататък. Но все не ми оставаше време и след като в списъците на комисията по досиетата излезе и моето име, аз съм бил щатен офицер от българското военно разузнаване, полковник. Нас ни принизиха, приличиха ни на доносници, ние никога не сме се занимавали с такава работа. И започнах, дето се казва, да си спомням различни случки, да си ги описвам една по една, реших да ги сложа на хартия. Полека-лека се събра доста материал и когато дадах на някои приятели да прочитат, казаха, бе, това що не го издадеш, аз да си кажа честно, нямах намерение да го издам. Но после те ме убедиха и така издадох книгата. Понеже заглавието сочи едно усъмнение в сериозната страна на дипломацията, няма как да не ви попитам и кое е най-сериозното и най-несериозното, което сте обгледали в тази книга. Вижте, дипломацията се върши от нормални хора, от хора, които имат и своите върхове, и своите не толкова добри дни. Най-сериозното е, когато, както споменах, вършим нещо полезно за страната си и когато успяваме нещо да направим. Но заедно с това има и най-различни случки, който прочете книгата, ще види някои звучат като вицове, това са от фолклора на дипломацията. Но в книгата си това, което съм казал, зад фолклора, където се вижда, винаги има по нещо друго скрито, което читателя се надявам, че ще намери и ще се замисли. Затова съм я кръстил и по този начин, че наред с несериозното и с нормалните, като за хора, за мъже, за момчета, нормални случки, които могат да се случат, има някои много сериозни, които успяхме да разрешим да направим. Като че ли в исторически план дипломатическото е до някъде обвързано и с властите, с шпиономанията? Как гледате на този въпрос и все още чувствително ли е обществото към него? Вижте, в нашето общество има няколко така различни типа отношения към дипломатите. Едното отношение е, че това са хора, които нищо не правят, т.е. занимават се с нищо правене, а други мислят, че дипломатите това са шпиони официални. А трети вече започват да разбират, че дипломацията е една професия, един занаят, за която човек трябва да се учи, да се подготви, трупа опит, както в висшите учебни заведения, които завършва, така и след това в практиката. А що се касае до тази част от дипломацията, която аз наричам дипломатите да се учите и ушите на своето правителство в държавата, в която са изпратени да работят, значи това не е измислено от България. С това се занимават абсолютно всички дипломати и разбира се трябва да го правят по начин, по който да не дразнят приемащата страна. Има си начини за това. Ако някой си мисли, че сега в София чуждите дипломати не се занимават с подобна дейност, то този някой просто не е в част. Това е съпътстваща дейност, това е всъщност част от дейността, за която сме изпратени от своите правителства зад граница. Да, разбирам, че всъщност това е практика и на изток, и на запад, и в миналото, и в настоящето, а може би и в бъдещето. Ами, вижте, има един американски учебник по шпионска дейност, в която американецът професор казва, че, например, в Библията случката в Едема, в райската градина, ако се пресъздаде с термините на шпионския занаят, а може да се каже така, че един чужд агент за влияние под прикритието на змия успява да корумпира Ева с цел внасяне на смут в райската градина. Така че бих казал, че тази професия е по-древна, отколкото дори другата, за която смята, че е най-древната. Тоест тя води началото си едва ли не от създаването на хората. Един последен въпрос. Защо избрахте тъкмо Русенския университет за място, където да представите тази ваша книга и да срещнете публиката с нея? Смятам, че Русенският
университет заслужава, един от така най-добрите в страната. Освен това, той има юбилей тази година, 70 години от създаването си. И мисля, че това е един много добър повод и много съм благодарен, че бях поканен да представя книгата си тук.